Здравейте, аз съм Никол и днес ще си говорим за изпитите в надвис. Като квестор вече 4 години има някои неща, които мисля, че могат да ви бъдат от полза. Ще разделя това видео на две части. В първата ще ви говоря за изпитите, а във втората ще ви дам някои съвети как да направим изпита ви една идея по-спокоен. Изпитите вече се провеждат от 1 до 10 юли и винаги се започва с първи кръг. Както знаете, на първи кръг се явяват изключително много хора. Съответно, чакането е доста. Няма как да знаете кои точно сте подред, но можете да добиете представа според времето, в което сте се записали. Ако сте се записали още първия ден, това означава, че сте от първите десятки. Ако се запишете последния ден, това означава, че сте от последните десятки. Хубаво е тук да си поговорим и как да бъдете облечени. Това бях аз на моя първи кръг. Не казвам, че аз съжалявам как бях облечена, но е хубаво да се учим от грешките на другите, затова нека вие бъдете в черно облекло. За момичетата е напълно подходящо един хубав изчистен черен потник или хубава изчистена черна тениска с един стилен панталон, който да ви бъде комфортен и удобен, ако се наложи да правите някакви задачи и ви е нужно подвижност. Момчетата могат да бъдат с черна тениска, с черна риза и с черен панталон. Моля ви, не слагайте шорти. Има една поговорка: по дрехите посрещат, по ума изпращат. Разбрахме се. Както знаем, на първи кръг се казва материал по избор, като това може да бъде вашия монолог, вашата басня, вашата проза, каквото вие прецените. Моят съвет е да е нещо, което първо наистина знаете изключително добре и не трябва да мислите за текста. И наистина материала, който представяте, е важен за вас и имате какво да кажете с него. Аз на моя първи кръг се явих с монолога си от Ужасните родители на Жан Кокто. И не съжалявам, това ми беше според мен най-силният материал и се явявах на доста кръгове с него, включително и когато ми даваха задачи, използвах първо този материал. Реално, как се случват нещата, след като сте дошли в часа, който е написан на сайта, трябва да дадете на квесторите вашата лична карта и платежното за първи кръг. Ние проверяваме как се казвате, кой е вашия входящ номер и ние ви казваме дали вашия ред е скоро или имате време, което да убиете, можете да пиете кафе, да хапнете нещо и да се разходите. Всяка година е различно, но или първо минават момчетата, или първо минават момичетата, като те са си напълно разделени, не се смесват момичета с момчета. Събираме ви на групи по 10 и ви качваме да ви загреем в някоя аудитория. Сега ще ви покажа как изглежда една загрявка. След като мине тази загрявка, ви качваме пред сцената, на която се провеждат изпитите, като разбира се, според зависимост дали сте актьорско майсторство за куклен театър или за драматичен театър, изпитите се провеждат на различни сцени, но вие ще знаете. Обикновено, когато ви качим горе пред сцената, има още един-двама души от предишната десятка. Изчакваме ги и след това започва и вашата по ред на номерата. Разбира се, можете по всяко време да питате квесторите още колко души остават, аз ли съм скоро, аз кой номер съм. Можете да задавате всякакви въпроси, не се тревожете. Ние сме там, за да ви предразположим и да се чувствате по-добре. Когато се качите на сцената, представяте се, казвате нещо за себе си и казвате на комисията кой материал ще представите. Когато сте готови и комисията ви каже благодаря и слезете от сцената, идва един малко неприятен момент, а именно моментът за чакане на резултати, като зависимост от това кога сте минали, може да чакате по-малко, може да чакате и повече. Моят съвет тук е да се разходите, да отидете на кино, да правите нещо, което ви развеселява, нещо, което обичате и нещо, което ще ви помогне да не мислите за резултати, за това как е минал изпита. Втори съвет, който бих ви дала в тази ситуация е да не сравнявате как е минал вашия изпит с този на вашето другарче. Да, разбира се, можете да разкажете на приятелите си, на хората, с които сте от една школа или всички, които ви питат, но не дейте да сравнявате чутото от останалите, защото наистина всичко е строго индивидуално. Академията се старае резултатите да излязат до 10:30 вечерта, но разбира се, могат да излязат и по-рано, могат да излязат и по-късно. И когато видите, че имате над 3:00, това означава, че продължавате на втори кръг. Когато дойде деня за втори кръг, пак минавате на момичета и момчета, т.е. ако
на първи кръг първо са минали момчетата, на втори кръг също първо минават момчетата и след това минават момичетата. И благодарение на това няма как да се случи да чакате резултати до 10:30 вечерта 11 и на следващия ден да трябва в 8 да сте в академията. Първо ще трябва да минат поне едни 30-40 момчета преди вас или момичета. На втори кръг процедурата е същата, пак трябва да представите платеж, като този път можете да го платите и на касата на надвис. Ние проверяваме кой номер сте и ви казваме горе-долу след колко време ще минете. Пак ви събираме на групи по 10, загряваме ви и ви качваме горе. Знаете, че на втори кръг вече нещата стават малко по-сериозни, т.е. освен един материал, комисията може да ви поиска още няколко материала, може да ви даде различни задачи и е хубаво да си носите и флашката, но ако има такива допълнителни неща, квесторите ще ви уведомят. Тук наистина е много важно да дойдете с настроение, да бъдете отворени да пробвате нови неща и да не се стресирате от това, което ви казват, защото задачите могат да бъдат най-различни и разнообразни. Могат да ви кажат да си кажете материала, докато обелвате варен картоф или докато правите цигански колела. Могат да ви кажат да си кажете материала, докато предлагате брак, или докато се карате с майка си по телефона, или докато късате с гаджето си. Могат да ви кажат, кажете си материала като син ляв чорап. Това е втория кръг за актьорско майсторство за драматичен театър. Когато кандидатствате актьорско майсторство за куклен театър, при тях на втори кръг са песен и танц, като разбира се и там можете да получите някакви задачи, но отново носете своето въображение и добро настроение и не дейте да се стъписвате от нещата, които комисията ви дава. Не забравяйте, че е по-добре да попитате, ако не сте чули дадената задача, отколкото да направите грешна задача, само защото не сте разбрали и чули. Също така, не се тревожете, ако кандидатствате двете актьорски специалности, защото аз лично отговарям за това да не се засичате на двата изпита и да можете да минете спокойно и при двете комисии, без значение, че това се е случило в един и същи ден. Това, което искам от вас е да носите всичко, което ви е необходимо за съответния кръг, като имам предвид флашки, костюми, реквизити или ако имате нужда да ви намерим стол, маса или нещо друго, просто да сте ни казали предварително. Когато мине вашият втори кръг, комисията ви каже благодаря и вие слезете от сцената, отново е време за разсейване. Когато видим, че имаме над 300, означава, че сме стигнали до трети кръг! За мен лично трети кръг е най-забавния и е най-голяма лудница. На този кръг доста често се налага да имате официално облекло, така че бъдете подготвени. Тук може някой от комисиите да изиска модно дефиле, освен песен и танц. Също така могат да ви дадат задача по някой материал или непознат текст. Доста често трети кръг е в 2 дни и това се дължи на факта, че понякога комисиите решават да се разделят и единия ден едната комисия да прегледа всички кандидати, а другия ден другата комисия да прегледа всички кандидати, като всяка комисия решава дали ще иска само вашия танц и вашата песен или ще иска и нещо допълнително. Тези от вас, които кандидатстват актьорско майсторство за куклен театър, на трети кръг ще имат предимно задачи, което означава, че въображението и доброто ви настроение трябва да бъдат с вас. Когато мине трети кръг, разбира се, идва и най-неприятното чакане, което е за последните резултати. И тук трябва да ви кажа, че има шанс да минете трети кръг, но да бъдете под чертата и да не влезете в академията. Обикновено на 11 излизат списъците с новите класове, в които можете да видите къде е поставена чертата и дали вашето име се намира под или над нея. От миналата година вече има и платена поръчка, което означава, че дори да сте под чертата, имате шанс да влезете, но с една идея по-висока такса. Другия вариант е, ако някой кандидат-студент е приет и в другия факултет и реши да запише там, това автоматично освобождава неговото място в този клас и един човек под чертата се качва над чертата и официално е приет. Моят съвет към тези, които са под чертата, особено ако сте от първите 3-5 души, е да бъдете в София, за да може, ако учебен отдел ви се обади и ви каже, че се е освободил място, вие да можете веднага да си купите документите, които са ви нужни, да платите и да се запишете още 2-3 часа след като са ви се обадили, защото, както можете да си представите, доста хора чакат и се надяват на това обаждане. Пожелавам успех на всеки един от вас. Знайте, че комисията е там за да ви приеме. Тя иска да види най-добрите ви черти и ще се видим на изпитите.